училище ни казваха, еди кой си открил, еди какъв си закон, направил, еди какво си научно откритие. Едва ли не, че това е негово индивидуално прозрение. Но всъщност тези прозрения идват, както казва Нютон, стъпвайки на рамената на гиганти. Няма нито едно съществено научно достижение на човечеството, което не е резултат от всъщност групова интелигентност. От работата на много хора, които постепенно придвижват и променят смислите, докато един от тях просто кликне и създаде тази ясна картина. Тя не е възможна без останалите хора наоколо. Съответно, ако търсим по-добри решения и нещо повече, по-добра възможност за изпълнение на тези решения, защото ние не се интересуваме само да си говорим, ние искаме да извършим промяната. За нас това е пътя. Не случайно започнаха да ни наричат диалогисти. Здравейте, диалогисти! На мен това ми харесва. Някакъв вид обобщение на това, което се опитвах да кажа в момента, можем да разгледаме диалога като многостранен процес, който е много повече от само говорене и само обмен на информация, който разкрива и развива няколко неща основни. Ценности и вярвания, емоции, диалога е силно емоционално занимание, въвличащо, мисловни процеси, памет, защото много от нещата идват в следствие на нашата памет, на нашите културни, митови идентичности, което е другото нещо, което диалога развива. Изблъсква. Съответно, развива колективната мисъл и основата за съзидание. Ето някакъв опит за обобщение какво е това диалог. Диалогът е интензивно човешко взаимодействие. Той не може да се случи по начините, за които говоря, ако ние си чатим в интернет. Съжалявам. Няма как да стане. Всъщност не съжалявам. Трябва да се радваме за това. И да, той води до некомфортност. Трудно е първоначално да преодолееш разстоянието с другия. Още повече, когато започваш с непознати хора. Той е непредвидим. Няма един ръководител на диалога. Събирате се едни хора, говорите за нещо, може да се окаже в крайна сметка, че сте говорили за нещо съвсем различно, стига вие заедно да сте намерили смисъла за това. И не може да се очаква да върви в една посока. И това е чудесно. Това не са недостатъци на диалога. Защото по този начин в един момент се получава, в един момент виждаме, че се оформило това общо разбиране. Нещо много интересно. Често и в публичното пространство, и в политическите дискусии, и за образованието да не говорим, с болка го казвам, и в бизнеса, аз се водя за бизнесмен, се говори в термините на взаимоизключващи се варианти. Илко ще ми каже научната дума за това. Дихотомии. Да, добре. Казва се, ние можем да направим или това, или това. И трябва да изберем. Или, примерно, в бизнеса ще правим стратегия с ниска цена и не кой знае какво качество, или може да ще вдигне много високо качеството, но трябва да е много висока цена. Ето пример за много. Друг такъв пример в публичното пространство. Или ние ще създадем условия за предприемачество и хората да забогатяват,
следват този модел. Резултат от един диспут и неговата цел не е да се намери по-доброто решение, а да се види кой е победил. Ето, този сега победи тук в диспута. Това, че кой преценява дали наистина е победил и всъщност какво означава това, е съвсем друго нещо. Много пресен пример и те сега ще започнат тези диспути за изборите. Същата работа. Там не се търси някакво общо решение, там се търси кой е изглеждал по-добре, кой се е изказал по-добре и сега този тук излезе победител. Той има 3% повече от останалите гласове, което е абсурдно, което се мисли малко. Ами, добре, да. Там има дебели маркери на масата. Диалога за мен е обратното на този модел. Да, той приема противоречивите мнения, но ги приема в тяхната противоречивост и се стреми да изгради решения, които един вид се качват на по-високо ниво, на което тази противоречивост изчезва. Това е същинската иновация. И ако забележим, има доста случаи в бизнеса, на едни от най-успешните компании и най-успешните бизнес стратегии са точно тези, които разглеждат, здравей, предошла, разглеждат две противоречиви, привидно противоречиви бизнес стратегии и ги обединяват в една по-успешна. Тоест, търсиме интегрираност на алтернативните решения. Нещо, което не би могло да бъде възможно, ако продължаваме да си говорим в обществото по предишния начин. Нещо, което е възможно само чрез диалог. Друго интересно наблюдение за диалога е, че ние не търсим само решение на конкретни въпроси и проблеми. За да се осъществи качествен диалог, ние трябва да се самонаблюдаваме като личности и като група. Трябва да работим на мета ниво. И това е, трябва някакси да изследване как се получава това мислене като колективен процес. Защото най-малкото осъзнаването на какво ниво са нашите противоречия ще ни помогне ние да намираме тези интегративните решения, които обединяват привидно противоречиви концепции. И Румен го каза това онзи ден, диалогът е училище. Ние тук, търсейки училището на бъдещето, ще правим училище на бъдещето. За да може да изградим това другото голямото обществено училище. Училище в смисъл, че всеки един от нас се явява и учител, и ученик на другите и на себе си. И на колектива. Диалогът е споделяне на истории. Аз сега тук, като ви говоря, се опитвам да правя някакъв вид анализ, някакъв вид рефлексия на случващото се. И разбира се, използвам абстрактни термини и така нататък. Не винаги е разбираемо и за мен самия. Но когато започнем да говорим по същество, ние ще започнем да споделяме истории, наши истории. И това е човешкия начин да се говори разбираемо. Диалогът всъщност е алтернатива на статуквото на досегашните политически процеси, представяне, делегиране и така нататък. Алтернатива е на упражняването на власт, с която ние всички по някакъв начин приемаме в момента. Точното